вкарай хидрант никъде. Just няма вода да го. То няма налягане горе силно да стигне водата. Не, щом тедата стига, значи къвто да е хидрант, ще стигне. Ето тук някъде не за ли себе си пред блока в коридор? Абсолютно такива кранове, тото е комунизма устроено и... Ама те тогава ги строиха много от тях. Ама и сам виждал, трябва да стърчи, нали? Да, и такива на 63 метра на гибели. Да знам какви пред новите магазини, Kaufland, такива работи ги има, ама... Или примерно квадратна плочка някъде. Да им кажеш, защото те нямат вода, нали? И не могат да се ориентират, търскат, не знаят.